прием по проекти по четирите процедури от Националния план за възстановяване и устойчивост, които се отнасят за аграрния сектор, може да има след окончателно дадена зелена светлина от Брюксел. Това обясни пред журналисти край Добрич заместник-министърът на земеделието Таня Георгиева. Какво налага второто обществено обсъждане? Чуйте подробностите по темата. Ние работихме изключително динамично с екипа, който е под моя ресор по отношение на първите драфтове по четирите направления, свързани с Фонда за технологична и екологична модернизация. Влизайки в дълбочина и в детайл на самите процедури и правната рамка, по която следва те да бъдат разработени, установихме много дефицити и необходимост от добавяне, преработване, прецизиране. И използвам вашата аудитория, казах го веднъж, ще го повтарям, докато стартират приемите, че този механизъм се управлява по съвършенно различен начин, което нашите фермери трябва да го знаят с оглед на очакванията им, доколко бързо можем ние да стартираме приемите. Това е механизъм, който е на пряко управление от Европейската комисия. Трябва да имаш санкция от Европейската комисия зелена светлина, за да можеш да пуснеш процедурата и приема да тръгне. Въпреки голямото ни желание да е по-кратко, да е по-кратък срока на общественото обсъждане или пък да се изпревари по-бързо да се пусне, не сме в такава позиция. Задължително изчакваме отговорите на Европейската комисия. По отношение на другите две направления и по-конкретно направлението касаещо води, там имаме да доизясним. В комуникация сме с Европейската комисия няколко отворени въпроса по това направление и скоро предстои да пуснем за второ обществено обсъждане и тия процедури. Но пак казвам, дебело подчертавам, фермерите трябва да знаят, че без зелена светлина от Европейската комисия ние няма да ги пуснем и не трябва да ги пуснем процедурите.